Там, някак си сме тук, тръгваме си от Созопол, тъмън, нямам никакъв глас, направо някъде е избягал. Отиваме към Слънчака, иска голямото Барти Баунс, после почивка 3 дена и отиваме към Пловдив. Ама аз ще прибера до града да свърша една-две работи. Ще малко е те. Добре е. Стоиме тук в хотелчето, в апартаментчето. Той стоя под климатика и вратата е отворена на терасата. Баровски живот, някакво остане. Тук правят тяки чизбургери. Ще се снимаме там. Дали ще се виждам? Не се виждам. Не. Чил. In the mold. Генгч. Виж е така, снимай малко, виж. Снимай някакви неща, човек. Всеки път снимаш само сега. Снимай на големия бръз. Ето право, снимай, кажи. Маняци. Е, това не е басейна, маняци, тук сме. Вижте го бая голям. Работи, пиячка, мячка, работи. Почваме сега партито малко по-късно. Те слушат. Го, го! Чакаме Мил Бах, туалетната, най-бавният тип на света. Те тук си играят с жоите. Експериментират. Трябва да подготвя някакво стане нещо, знаят какво може да направят, в принцип. Не заради това. Трябваше да го влогна. Как се напава, се е забил фейт вал, да. Супер пастият, да. Тук сме. Добре е. Сафрона стая. Баунс. Добре, маняци, тук сме магазина и продават кафенца на Старбъкс, брат. Не мога поверам. Малко са да си на Старбъкс. Ама някак. Не, че добре магазин, че заредено е. Ема, майде се седем в асансьора, бъд. А? Е, научи са! Не да се качиш горе и маляци заседнали в асансьора. Снимай как сме заседнали. Снимай, покажи тука. Асансьора ни тръгва. Асансьора ни тръгва. Това не се ни тръгва, тъй. Що трябва да държи копчето. Що трябва, пешахо е. Аз скачвам. Чекай. Не, вие скачвате. Добре. Майде, чо. Е, тука е Енрике. Въй, маляци, чек, ставам те този стол. Забравих, че си оставих цигарите тук на гащите. И паднаха брат на долната тераса вече. What the fuck, man? Давай, отивам до кумшията да си ги взем. Отивам да му чукна на да му кажа, че е цигарки. Никога да кажа, манята си с цигарките. Чел до кумшиката малко изнагрях. Ама няма как. Все пак. Много съм тъпо, как се не намерят тази тя работа, че? Това шаха, че правим мизерия, ама ти се успя да се качи. Кой мизерия? Каква мизерия? Е, шаха, че ги са борим долу на ръчко. В донерите, мърт. Не жахме ги съборни, сега ще си ги на оляво. Рък да я на екс, бе, маняци. Жанката, маняци, той не пи. Той не пи алкохол, принцип. Ей, сега изкача такъв, ние слафим. Бам! 100 грама уиски и тъй на екс. Браво, маняк. Правим лайв чат и така. Как съдъж подарява пастет на тоя, който най-много се направи пастет тази вечер. Е, милката е тук, е пиян. Вижте, е милката пиян. Вижте му очите. Пиян на туч. Е, това е пастета, който ще подари на някой, който ще направи. Най-пастет тази вечер. Брата, навик съм е тук. Марят, ай, че ти е на пастета. Някой оставим. Ти си оставим. Чакай, ще я бутна с лодката. Замери с лодката. И бах! Колко съм просал. Бах, то точния. Е, ще го убия направо. Само не към мене. Ай, тигай. Тигай, бе. Искам да я щипам. Ма на къде, бе? Аз исках, че във водата искаш да ръташе. Ей, справо, бе. Това пък трябва. Какво тъпо, бе, жена. Засилвай се, брат. Светят му обувките, обаче. Светят му обувките. Да правиш... Как се наричаше? Аз искам докато е такава водата. Разбираш ли? Виж. Стоп. Жапки, как се наричат? Ма влога го видя. Влога го видя, камерата го видя. Аз не някой път снимам и гледам наляво, брат. Кеш, допазвам. Въх. Тя няма. Сираста. Ай, че ще не изгонят. Вентака пак. Някакъв човек, не може да си говорим е тук. Как? Плащаш си Филиса, ама няма проблеми на Слънчака. Няма проблеми, гърмят някой, ама на Слънчака си човек. Няма проблеми. Чуваш бонцата с срък доза, ама няма проблеми си на Слънчака, брат. Това е, няма какво стане. Ей, много пресък, брат. Ей, много пресък, брат.
Е, къде са нашите колеги? Ти си в другия шоп. Няма да се имам тебе повече. Сърдец. Виктор преподава урод. Я. Научи хората. Жанка, стига ма си мъж май срами, братли. Слезнаха долу в басейна и сега ще влизат да се къпят. Тъпо, че свет сигната там, чак там човек. За тая човек. Майя, всеки път напускаме хотела по етова мяча. Цъка. Какво да взема? Ти малко тъп път ще стават много неща, човек. Добре, остави. Влог ли снимаш? Да, казвам как всеки път ставим сутринта и оставим стаята по адския мяч, човек. Трап лайфа. Ако жанката, цъка.